6 Furnace. О, един голем! Имаме легендарна, приятели! Окей. 21 Fireball. Има легендарна... Заповядайте на моя Instagram профил Любен Долна черта Левичаров, който може да потърсите по този начин или просто да цъкнете линка, който съм оставил долу в описанието и да ме последвате. Здравейте, приятели! Аз съм Любо, а вие с играта Clash Royale, където днес ще направим може би един от най-готините ми клипове, защото гледайте какви хубави честове имам, това не е най-важното. Имаме челъндж, даже имаме и бонус нещо като бонус челъндж, което е една тренировка. Виждате, че до нея има време, тук 15 часа, снимам малко предварително, понеже ми остана време. После ще дигнем една карта от моят дек. Няма да я показвам сега, за да останете до края, така че днес ще бъде нещо уникално. Сега ви оставям с челънджа, който явно утре ще трябва да снимам и наистина ви пожелавам приятно гледане. И да видим Modern Royal Practice. Играй с модерните карти. Направи свой дек, като използваш карти само, които са добавени след март 2016 година. Това е интересно на този челъндж, че играем с само нови карти. И нали, другите неща си нормални, там правилата и така нататък. И да видим обаче наградите. На 10-та колонка имаме 2017 парички. После 2 джема на 15-та и 2018 парички на 20-та. Това е тренировката. Първо нея ще изиграем, за да видим за какво става въпрос и после ще положим и с челънджа. Тук трябва сами да си направите дека и ето ме, аз вече съм си взел 10-та колонка, взел съм си 2017 голд и положаваме напред. Ето това е дека, с който играх. Просто видите, че в челънджа играх с един подобен. Тук се виждам отново на 15 колонки. Аз реших само когато взимам наградите да снимам на тренировката, нямаше смисъл. Малко помених дека, сложих клон спел. Въобще се експериментирах неща, но винаги Мега Найт и Лъмбърджака бях като основа, с лога също. Ето го, завърших 20 победи, не 20 победи, а 20 колонки. Взех 2018 голд и сега се впускаме в челънджа. Само че първо, ето тук имам да си взема 4 еликсир колектора. И после отново ще видим правилата, които са, разбира се, същите. Този път обаче броим загубите, понеже при тренировката загуби нямаше. Този път загубите се броят. Отново са friendly rules, т.е. когато приятелските двубои, това същите правила. И започваме. Ето отново да си избера дека. Сега ще видите между битките с какъв дек играх и пожелайте ми успех. Да ви призная, още от тренировката усетих, че има някои стабилни карти, с които може да се играе и тях използвах. Една победа, най-доброто начало, няма как по-добре. И вижте сега дека. Ето това е дека, с който играх наистина през цялото време, с това тесте побеждавах и много добре се получаваше. Понякога заменях нещо, но то беше несъществено. Ето, втората битка, отново е победа с една колонка, така правите, значи взимате едната кула и после се защитавате. В първата игра дори не пипна кулата моя съперник, взимам отново 2016 голд като годините и продължаваме напред с трета битка. Е, тук загубих, малко ми се пропука системата, просто отначало усетих, че много лесно ми спира картите и това е две победи, една загуба. Но после мощен 3 краун. Идеята беше, че съперника ми Карина, както се казва, не игра, игра първите минути там, първата минутка, две, но после явно нещо се отказа, много съм бил силен. Трет победа, взимам си 2 джема и почти си изпълних горе и квеста. После, моята атака не спира. Четвърта победа и това е 4 победи. За първи път правя и една загуба, взимам отново 2017 парички, вече имам над 50 000, ето и квеста ще си цъкна, Super Magical Chest е близо, така че скоро го очаквайте, още челънджа много добре ми се получи, но да видим как ще продължи, разбира се, ето го и дека. Тук малко и вълнението ми идваше вече в повече, понеже 4 победи, бях доста близо до 6, но загубих, нормално, 4 победи и 2 загуби, дигам главата горе и последна битка. Е, до тук бях, последната битка беше атака на King Tower-ите и моят съперник беше по-бърз. Това беше 4 победи направих, мисля, че много добре се представих. Можех 6, не беше трудно наистина, много ми беше приятно, но да видим сега и честа. 390 голд, много малко, 2 Ice Spirit-а,
Супер, аз ги използвам. Един Барбарен Хът. Така. И 9 Royal Giant също им се радвам. Това беше наистина челенджер готин и само 10 джема струва. Ето аз докъде стигнах. 4 победи. Пожелавам ви на вас успех. Добре, челенджер е приключил. Както ви казах, снимам малко преди това, преди да започне. Надявам се да не съм се представил много зле. А сега започваме тези хубави честове, които така случайно ми се получиха доста наведнъж. И, разбира се, Golden Chest. Как иначе да започнем? 218 злато, 2 скелетон барела, 8 гоблина, 21 Ice Spirit-а супер и накрая 4 Hawk Rider-а. Добре, уникално съм доволен, понеже Hawk-а и Ice Spirit-а ги използвам доста. Сега, ще видите след малко какво се случи в един клан чест, който отворих, понеже щеше да изтече. Но, преди да ви го пусна, ще отворим още един голден чест, да видим какво има вътре. 207 злато, 3 мортъра, 4 Royal Giant-а, аз ги ползвам понякога, 24 Goblin Gang, супер, и него го използвам. И накрая 4 Battle Rama, доста съм доволен, само нали мортъра малко така ми дойде излишен, но все пак го взимам. И сега, голяма изненада, специално за вас, клан чест. И ето ни с клан честа, това е вторият такъв в нашия клан. И този път събрахме 5 от 10 да видим кои са хората, които най-много са спомогнали. Nitrox 1120, SPG, SGP, да, и Ачо Про, браво на тях, аз съм четвърти. И сега отваряме да видим какво ще ни се падне. 660 голд, 2 Goblin Hut-а, 6 Furnace. О, един голем! Имаме легендарна, приятели! Имаме легендарна 97 Fire Spirit-а и накрая легендарна карта. Да видим! Lumberjack! Това ми е любимата карта! Скриншот! Вау! Ето това беше невероятно! Yes! Хора, продължаваме с този епизод, но имаме Lumberjack! Супер! Напоследък играта е много благоразположена към мен и ми даде още една легендарна карта. Lumberjack беше невероятно, понеже клан често беше 5 от 10 и после като видях имаше някъде около 3% шанс за легендарна, но аз се пак я изкарах и съм страшно доволен. Сега и тук се надявам, но не съм сигурен дали понеже толкова често вече ще бъде малко ненормално. 208 голд, 4 гоблин генга, 5 скелета, 3 мини пеки и накрая 23 фаер спирита. Добре, тези честове ги отворихме, сега е време за краун чест. Сега нека да видим какво има в този краун чест, който отново се появява в лицето на голд, но няма проблем. 552 голд, което си е доста добре. 2 джема, така, 2 скелетон барела, бомбер 24 бройки, тесли 37 и накрая 7 айс голема. Супер, понеже Айс Голема напоследък го използвам в някои декове, мисля, че ето тук ли беше. Да, ето вижте сега, имаме Goblin Gang и този приятел Айс Голема и сега ще ги дигна на ново ниво. Сега, дойде най-накрая време да отворим най-големия чест, който съм подготвил, Magical Chest-а, цъкам го веднага и отваряме. Да видим, 1050 голд, перфектно начало. 7 миниона, 14 скелетон барела, 19 бомбера, 40 запа, окей, 21 фаербола, има легендарна, приятели, не мога да повярвам, каква? Още една легендарна карта, това е Лок, майко мила, не, това вече е невероятно. Хора, втора легендарна в този клип, не, ето това, наистина невероятно. Вау. Аз останах без думи. Два поредни дни и две нови легендарни карти. Имаме The Lock. Тази карта е най-използваната легендарна и направо нямам думи. Разбирате ли? В един клип две легендарни карти. Е, аз вече имам 4 такива. Не знам тоя Lock къде да го сложа. Ще потърся някакъв хубав дек с него. Но още една легендарна карта. Ето това беше наистина невероятно. И благодаря на Supercell, наистина, че са така добри към мен и благосклонни да ми дават постоянно хубави изненади.
Като ви казах, че днес ще правим най-якия ми клип, аз не ви излагах. Сега е време да апдейтваме карти и ще започнем апдейтването от ето този малък гоблин генг. Просто защото ми харесват, вижте, ето по един левел стигнаха на всички гоблини. А сега една от най-главните ми карти, която ще видите коя е, ще бъде апдейтната. И дойде момента да вдигнем Хок Райдера. Много благодаря на хората от моя клан, наистина Любстър, страхотни сте, ако ме гледате. Дадоха ми толкова много Хок Райдери, че без тяхна помощ нямаш как да успея. Имам страшно много пари, съвсем скоро ще стане и 9 ниво. Така че Хок Райдер, даваме 4000 и ето това е Хок Райдер на 7 ниво. Ще получи повече хитпоинт и деймиджа, което е много важно. Супер, рара карта на 7 ниво. Обидвам сега мускитарките по този начин да докарам, но за тях има доста време. Така че сега продължаваме с видеото. Хора, вълнението ми идва вече в повече, смятам да завършим клипа, но по-наблюдателните може би видяха през видеото, че Хок Райдера е на 7 ниво и вече иска 200 бройки от него. Падна ми се от един чест, а нали това са дреболи и може би никой не го е видял, но все пак е вярно. Заповядайте в Loopsters, това вече клана си става доста сериозен, ето даже някой играе на живо. Искам да ви кажа, тук дойде преди малко някакво момче или момиче, не знам, Ники Камп, така че и вие можете да се присъедините. Сега оставете палец нагоре, абонирайте се и в коментарите як Дексас Лок. Това ви е задача, защото го отключихме току-що. Това е всичко наистина. Хубав ден и до нови срещи!